трети е Георги Цонев. Браво! Ем мене плакет. Отворени от баре на плакет на вигатиката. Браво! Браво, Георги! Спорт. Днес обаче беше с уличната си кола. Така че резултата му е повече от блестящ. Добре, че не се щупи. На втори. Сега ще ви да прошет. Трябва да се малко, така че трябва да се малко.